Крайен бранител Сашо Александров. Казах ви вече по какви причини. Франсис Нар. Удар от движение. Първият годишния страж на домакините Боян Пейков улови. Това е една от центрира. Георги Костадинов бе адресата на това подаване, но успя и Боян Пейков да играе с нея. Сандберг връща към Сашо Александров, който отново центрира. Удар с глава на Димитър Пир с глава. След центриране от ъгов удар. Това бе първия негов гол с синята фланелка, така че това е начин на побелите на Тодор Янчев. Сега обаче загубиха, няма нарушение. Адениджи напредва. Удар от дистанция на Адениджи. Бейков спасява, няма кой реши да заложи на индивидуален завършик на тази атака за купата. Тук Боян Пейков не се намеси по най-добрия начин в края. Изпълнението е факт. Не успя Галин Иванов да играе с... Удар от разстояние на Симеон Ганч. Да проследи траекторията и този изненадващ удар. Този падащ лист, както в миналото са определяли подобни изпълнения. Бе близо до това да изненада сръбския вратар. Той обаче запада. Урачев. Този път към далечната града. Удар намери целта. Това бе и всичко за първото полувреме. Тук се ядосваше Георги Костадинов, тъй като по-добре се появи току-що на терена и Георги Костадинов. Бабатунда Адениджи на върха на атаката. Мощен пробив отляво на Адениджи. Подаване към Галин Иванов. Не успя той да играе с топката. В крайна сметка Борабия и догони. Рамадан през Даскалов. Пак Рамадан. Удар на Рамадан и спасяване на чести Александър Стоянов. Резервен вратар за Царско село. Сега Франсис Нар в наказателното поле. Добре спря за лъга. Франсис Нар продължава да владее. Удари. Тук няма засада при подаването към Франсис Нар. Може би Нар щеше да отбележи поредица от финтове. Ако набери Антонио Аниете, когато топката достигна до него, той комбинира с Адениджи. Адениджи обаче не успява да преодолее. Има ли тук нарушение? Аниете удар. Сега, след като Адениджи не успя да се измъкне, като че ли избута леко Гуцев и това попречи на Аниете. Трудна топка за испанеца. Той обаче стига до нея. Срещу него е Кремелев. Аниете за Борабия. Борабия остави на Адениджи. Адениджи тръгна да излиза от наказателното поле. Няма засада. Тук Костадинов се разминава. После обаче прохаска и топката премина домакините. Но пък подаването бе напред, но все пак струва ми. Още веднъж опасната атака отляво на Якимов. Тук прекрасен финт срещу Сандберг, но вижте, сякаш го крият съотборниците му. Раян Даскалов за втори жълт картон е изгонен. Още един бонус за сините. Това матча за Линтекс в А група миналия сезон на откровенно задържане и нарушение за жълт картон бето. Сигналът е даден. Леко подаване на Борабия. Удар с глава на Димитър. Още веднъж. За трети път. Този път намери целта Пиргов. Два неточни удара отправи. Макар и опасни, игра с ръка на Сашо Александров. Сашо Александров. Той добре към Аниете. Няма засада. Аниете на границата на наказателното поле. Подаване. Търси Костадинов. Той с глава сваля към Адениджи. Какъв гол на Тунде Адениджи! В 76-та минута. Бабатунда Адениджи вкарва гол. Изключително красив. Това може да е гола на сезона. Не само в турнира за купата, но и в първа лига. С задна ножица Бабатунда Адениджи в 76-та минута взривява трибуните. 1-0 за Левски. Този гол може да бъде повтарян още десетки пъти. Има защо. Не му вървеше през първата част играта на Адениджи, въпреки желанието и бърбаността, която демонстрираше. Започна силно второто полувреме с хубав пробив отляво. И тук още веднъж подаването за Аниете. Спря испанецът, погледна, центрира към Адениджи. Костадинов му свали и Адениджи абсолютно сам имаше възможност с гръб към вратата да опита това зрелищно, атрактивно, фамозно, брилянтно, невероятно изпълнение. Виждам, че още голяма част от зрителите, които симпатизират на Левски, се държат за главите. Сякаш не могат да повярват, че Тунде Адениджи пред погледа на Галин Минков успя да отбележи Айкут Рамадан, но в крайна сметка Окичуко обаси
наруши правилата. Още веднъж Адениджи. Се умя да придаде достатъчна сила на този удар Адениджи. Той им водействат, очаквайки центрирането на Борабия. Той на близката града към Прохаска, точно надясно към Прохаска. Прохаска за Нар, той спета Адениджи, бележи, обаче гол няма. Адениджи е в... Нар не беше, по-моему, в засада. Но пък топката... Справиха се с лекота сините. Сега Сашо Александров на върха на атаката. Вляво от него са Хиан Деса и Антонио Ниете. Деса вече е в засада. Решава да играе сам. Деса няма засада. Гол! Дебютен гол за Хиан Деса в добавеното време. Секунди преди края. Само секунди след като се появи в игра, перуанецът бележи първия си гол с екипа на Левски. Доста критики отнесе той за отношението си към играта, за това, че е неподготвен, че се контузва именно заради закъснението си за първата тренировка. Друг е въпросът тук дали бе в положение на засада Хиан Деса, тъй като бе пред линията на топката. А когато двама футболисти останат сами срещу вратаря, грубо казано, няма значение дали пасът е напред.